Неделници, предаване на телевизия Евроком. Сега при мен в студиото е господин Димитър Ганев. Добър ден! Здравейте на вас, на вашите зрители. Не знам дали знаете господин Ганев, но днес е световният ден на думата благодаря. Благодаря ви, че така, когато ви поканим, винаги се отзовавате. И преди малко си говорихме, че първото ви участие в това предаване е в далечната 2013 година. И тъй като утре има протести, това мисля, че беше свързано пак с някакви протести. Тогава коментирахме с вас зимните протести, да, от 2013 година. Предаването започна на 16 януари, да. Да, а те всъщност протестите започнаха, вижте колко интересно се получава. Протестите започнаха тогава в края на януари, по повод високите цени на електроенергията в България, когато които падна, доведаха, да, и до оставката на първия кабинет на Борисов. Точно преди 9 години използвам повода и да благодаря на вас и на екипа на вашето предаване за учтивите покани, които са ми отправили през тези 9 години. Благодаря. През тези 9 години, освен всичко друго, и гледах сега в камерата, че косата ми е опадала доста в сравнение с първите ми участия. Това е, когато човек така много мисли, така се получава. Не знам дали е точно мисля. Не, но вие сте един политолог и политически анализатор, който наистина е интересен и търсен от медиите. Нека да го кажем сега и да ви благодаря за това. Но аз днес ви поканих, за да поговорим за това, кои са най-големите предизвикателства пред управляващите сега. Ами, то всъщност се получава нещо като каскада от предизвикателства, да, не е едно. Да. Без всяко съмнение, разбира се, непосредственото предизвикателство е COVID-19. Mm-hmm. И задаващ се омикрон вълна, пета поред такава. Надявам се, или поне така се моля на специалистите, mm-hmm, или поне част от тях да са прави, когато казват, че ще мине по-леко. Но ми се струва, че все пак COVID-епидемията минава вече по-скоро като фонова тема. Тоест, вижте, това не приковава така вниманието, както беше, например, преди година или две. Mm-hmm. Колкото и грозно да звучи, вероятно и посвикнахме вече с тази тема, посвикнахме и със смъртта около COVID-19. Но това, което ми изглежда също, може би дори по-голямо предизвикателство от гледна точка на интерес и от гледна точка на политически последици, вероятно, е социалната криза. Социалната криза в България, която настъпва тепърва и ще се разгръща в следващите няколко месеца. Социалната криза има предвид тази, която е породена най-вече от по-високите цени на комуналните услуги, на основни стоки, разбира се. Да. Това трябва да отбележим, не е български феномен, но все пак поради ниския стандарт на българите, сравнение с този на останалите западни държави, това повишаване на цените, което е форма на скрит данък и обедняване, ще се отрази много тежко на част от нашите сънародници, което само по себе, затова казвам, че може да предизвика по-сериозни последици политически, неминуемо ще доведе до покачващо се недоволство и социално напрежение. Което, разбира се, винаги адресат на такива, на такива недоволства е правителство, което и да е то. Това може ли да доведе до по-бързо изчерпване на кредита на доверие към сега управляващите? Аз това си позволих да кажа пред ваши колеги, ще си позволя да го повторя и тук. А именно, че всяко едно ново правителство традиционно стартира с кредит на доверие, с по-висока обществена подкрепа, с форма на надежда. И общо взето правителството, това е неговият политически капитал, който харчи, метафорично казано, в месеците, да, след стъпването си в длъжност. Проблема при правителството на Петков е, че заради тази социална криза и заради предстоящото, вероятно, социално недоволство, което неминуемо правителството ще се сблъска с него, това може да доведе до по-бързо изчерпване на този първоначален кредит на доверие. А той беше висок. И обществена подкрепа. Към всяко правителство има общо взето добри нива на обществена подкрепа. Ако разполагаме социологически данни назад в годините, които ясно ще видите, че след избори, след съставане на кабинет, винаги има определена доза еуфория, ентусиазъм, надежда, което е съвършено нормално. Изборите водят до форма на презареждане.
на обществената подкрепа към властта. Какъв е вашият коментар за мораториума, който бе наложен? Докъде може да доведе той? Докъде може да стигне като ситуация за правителството? Вижте, мораториумът общо взето е единствено и само отлагане на проблема. Мен ми се струва, че по-добрият вариант като че ли е трудните и тежките решения да се взимат в началото на мандата, именно когато имаш този кредит на доверие. Нали, винаги се казва моментът за тежките решения, за реформите, общо взето е в началото на мандата. С мораториум и с закон няма да можеш да спреш ръста на цените на електроенергията. Да, можеш да си купиш няколко месеца време. Да. Вероятно и това и направиха от мнозинството в Народното събрание. Просто си купиха няколко месеца време. Проблемите не са свързани с това, че КЕВР покачва цената на тока. Той покачва цената на тока, защото има обективни обстоятелства за това. Ако ме питате мен, това беше, въпреки че се изразява от господин Петков като враждебен акт на КЕВР спрямо тяхното управление, на фона растящите цени на електроенергията, увеличението на КЕВР не беше толкова голямо, колкото можеше да бъде. В смисъл, дори смекчиха удара върху потребителите, но въпреки това мнозинството реши това. Имайте предвид, аз не съм специалист в тази област, но хора, на които се доверявам общо взето като експертиза, казват, че това може да им предизвика и още по-тежък ефект при свалянето на мораториума. Тоест, общо взето, някой тази сметка трябва да я плати. Въпросът е една заигравка ГЕРБ. Стана нещо много интересно. Това беше тактически ход от страна на ГЕРБ. Да. Да предложат те първи мораториум, защото тяхната политическа логика тогава е била по-скоро, че този мораториум ще се отхвърли. И това е типичен тактически опозиционен акт. Тоест, да, ние предлагаме... Както ние, казваше Бучаров, да. Ние предлагаме, казват те, ние предлагаме мораториум, вие го отхвърляте, ами тогава, когато дойдат сметките през януари и през февруари, те ще кажат тогава, нали, това беше техният план общо взето, те ще кажат, ами ето, видите ли, ние предложихме да се замразят цените, вие не пожелахте и ето, това е резултата. В случая, мнозинството каза пък от другата страна, ние пък ще ви приемем мораториума. Сега вече там не беше уточнено с датите и трябваше да се прегласува, но това са вече технически детайли. Въпреки това, общо взето това беше политическата динамика в последните седмици на декември месец. А как здравната криза ще се отрази на работата на правителството? И тъй като започнахме с кредита на доверие, тя може да бъде една от причините той да спадне. Ето протест има утре пак. Дали ще се проведе, не знам, но обявен е поне. 2 години вече ще стане след 2 месеца, т.е. година и 10 месеца влачим COVID. И в крайна сметка, в рамките на тези години и 10 месеца, никога COVID не е повлиял в степен, в който нали, много да спадне обществената подкрепа към дадено управление или пък то да натрупа огромни негативи заради свои действия спрямо COVID-епидемията. Въпросът е, че вече има огромно натрупано напрежение. И ако... Ще ви дам пример само. Ако, например, през март 2020 година, когато задавахме въпроси в национални представителни проучвания, дали одобряват мерките, имам пред локдауна, в първия месец от пандемията, тогава всички общо взето консенсусно подкрепяха мерките. И мога да ви покажа в рамките на тази година и 10 месеца как постепенно ерозираше обществената подкрепа към каквито и да е мерки. До степен, в която тя сега в момента е действително на много ниски нива. Да. Което какво означава? При евентуална нова вълна от Омикрон в рамките на следващите няколко седмици или месеца, това може да притисне властите да вземат определени мерки, но тези мерки няма да се ползват с обществена подкрепа, което пък ще неминуемо ще доведе до удар върху подкрепата на това правителство.
А дали тази коалиция, четворната, ще бъде... Имайте предвид, само допълня, че и в тази коалиция, четворната, за която говорите, има елементи, като Има такъв народ, които общо взето следват доста по-ковид-скептична линия от самото начало на тази епидемия. Нали, господин Трифонов и неговите сценаристи неведнъж се изразявали мнение, което е доста нюансирано от официалната позиция на властта в последната година и половина-две. Мисълта ми беше дали те ще могат да работят заедно през следващите 4 години. Дали... Не, 4 години е много дълъг хоризонт. Никой не може да ви прогнозира подобно нещо. Така обещават аз. Разбира се, това какво обещават и какво ще се случи, нали, са две различни неща. 4 години е много дълъг хоризонт, за да коментираме. Въобще, според мен, това е по възможност само на хора с свръхестествени способности. Аз не съм от тях. Нямам и аз. Да. Но вижте, ако трябва да се опрем на здравата политическа логика, всички прогнозират предсрочни парламентарни избори, едва ли не сега. След 1, 2, 3, 4, 5 месеца. Говори се за пролета, така и така вече се говори. То винаги се говори. Само че аз, именно за това ви казвам, за да изхождаме от здравата политическа логика, ще ви задам аз въпрос на вас. Коя от партиите, от съставляващи управляващо мнозинство в момента, от четирите формации, Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ, Демократична България, коя от тези формации има интерес от предсрочни парламентарни избори? Никоя. И аз мисля, че... БСП ще загуби гласове. Значи, вижте, само може да видите, народ, да... само може да видите тенденцията между юли 2021 година и ноември 2021 година. Има предвид резултатите на три от тези четири партии, които се виха на избори. Тя беше негативна. Каква е гаранцията на господин Трифонов, на господин Христо Иванов или пък на Корнелия Нинова, че ще имат по-висок резултат? Аз смятам, че по-скоро тази тенденция ще се затвърди. Ама има още един важен момент. Продължаваме промяната, все още не са партия. Те не са. Това не би трябвало да бъде проблем за евентуално явяване на избори, но те не биха предпочели да се явят на избори сега, защото в крайна сметка част от вота им е и защото те казаха, че ще управляват, ще направят коалиция и ще прекратят политическата криза, в която изпаднахме през април месец. Да. Така че те също не би трябвало да печелят от, подобно, от подобни нови избори. В този смисъл, да, вероятно проблеми много ще има, мини-кризите ще бъдат като фон, но въпреки това ми се струва, че това правителство няма да падне толкова лесно, именно поради тази политическа логика, за която говоря. Няма кой да хвърли кърпата интерес... в скоро време, не се очертава. Имайте предвид, че аз не виждам интерес в, нито в ГЕРБ, нито в Движението за права и свободи за евентуално да играят общо взето на... да заложат всичко на карта на предсрочни избори. Не виждам в каква по-добра ситуация биха се озовали. Нито ГЕРБ, нито ДПС. Но има един друг момент. Преди малко с господин Галабинов говорихме за ръстът на цените. Тяхното постоянно, макар и малко повишаване, може ли да съкрати кредита на доверие към правителството? Да, с това започнах. Значи, вижте, ръстът на цени неминуемо ще породи социално напрежение. Това социално напрежение ще има ясен адресат. Управлението. Дори управлението да няма пряка вина, защото това са процеси, които са в почти целия свят, това ще бъде адресата, към който хората ще се обърнат и ще кажат, вие не ни защитихте в тази ситуация достатъчно добре. Това може да доведе до ерозия в обществената подкрепа, неминуеме. Ролята на БСП и на Корнелия Нинова в това правителство, каква ще бъде според вас? Балансьор или... Госпожа Нинова сега в момента общо взето успява ловко да използва позицията си на вице-премиер и на министър. И общо взето на ключов играч в управлението и за да затвърди вътрешно партийните си позиции, които са доста разклатени в последните няколко месеца поради слабите резултати на БСП на парламентарните избори. Да ви кажа, госпожа Нинова е последната от всички изборени партии, които има интерес от предсрочни парламентарни избори.
Да, вероятно, непрекъснато ще настоява за определени социални инициативи. Да. Нали, самата тя обяви, че ще поддържа социалния вектор в това управление. Вероятно ще се опитва да трупа политически капитал през определени инициативи със социален характер. Първите такива вероятно ще ги видим в обсъжданията за бюджет 2022 година, които би трябвало да започнат до една-две седмици. Но дори тези инициативи да не успеят да минат, надали госпожа Нинова ще се дистанцира от това управление. Да се върнем, разбира се, с ваше позволение към вчерашния ден, когато се състоя консултативния съвет за национална сигурност, темата Северна Македония и нейния път към Европейския съюз. Решенията, които бяха взети в продължение на, мисля, 5 часа и половина заседаваха, според вас, това ли е правилният път? То няма нов път. Общото консултативния съвет по национална сигурност препотвърди позицията на България, която беше изработена. Имаше намерение да се съкрати времето от страна господин Петков. Да. Новината от този консултативен съвет, защото новина в като ревизирана позиция няма. Mm-hmm. Ако има някаква новина, тя е следната. Общо взето господин Петков си позволи в първите няколко седмици от своя мандат като министър-председател, първо да даде срок. Той каза по една по-бърза писта 6 месеца да се върви. И неговата позиция изглеждаше по-нюансирана от официалната такава. Тоест, изглеждаше като по-мека спрямо Северна Македония. Дори си позволи, според мен, да направи дипломатическа грешка, като инициира посещение в Република Северна Македония в Скопие. То се отложи сега, дали заради неговата карантина, дали за да го смятаме като дипломатическа болест, но това в крайна сметка това е добра новина. Нямаше какво да прави българския министър-председател в Скопие в този момент, ако новият македонски министър-председател, северно-македонски министър-председател, търси някакъв длъжност на 17-ти, мисля, ако януари. Ако той търси някакъв пробив в отношенията с България, би трябвало той да посети София, а не българския министър-председател Скопие. Това защото коментираха много ваши колеги. Това е, как да ви кажа, това е те искат помощ, азбучна дипломация. Да. В смисъл, няма дискусия по този въпрос. Просто вероятно, нали, и липсата на опит, вероятно и невъзможността от някой да се наберат външнополитически съветници с опит, а вероятно доверие от това. Добре, че в крайна сметка няма да се реализира, но така или иначе, вижте, аз съм на мнение, че позицията на България по отношение на Република Северна Македония е неудържима в дългосрочен план. Тоест, няма България да бъде тази, която в продължение на много години наред ще налага вето на Република Северна Македония. Има и по-мощни геополитически интереси, които играят в региона, които в крайна сметка вероятно в дългосрочен план ще наделеят. Въпросът е, ние сме наложили вето и имаме ясна позиция. Позицията е такава, каквато е. И сега трябва да използваме това време за някаква форма на диалог с Република Северна Македония, за да успеем да постигнем някакви поне договорки. И разбира се, Република Северна Македония, аз не казвам да кажа, че няма северно-македонска нация и прочее, а просто да направи някакви отстъпки, според мен, които са поносими на фона на това, примерно, че Република Северна Македония само преди няколко години си смени името заради спор с Гърция. Сега нашите условия дори не са чак толкова. Така е, вие помните, че и Слави Трифонов публикува така своя виждане по въпроса, което бе доста коментирано. Тук позицията на господин Трифонов трябва да се гледа с особен интерес, не само защото е част от управляващата коалиция, а и защото Има такъв народ, или по-скоро Министерството на външни работи е част от квотата на Има такъв народ. Да. Това смисъл би трябвало те да имат по-сериозна дял в участието на формирането на външната политика на страната. Това изглеждаше по-скоро като, поне на пръв поглед, изглеждаше като някакъв опит на изтъргуване
на позицията на България и заради много мощната негативна реакция в социалните мрежи, буквално минути след неговия пост, той трябваше да се напише... Те се взривиха направо, да. Той трябваше да напише втори уточняващ пост, че всъщност Република Северна Македония трябва да направи отстъпки. Вижте, много, много нелепо и много глупово би било България да е взела определена позиция, да е наложила вето за членство на Република Северна Македония преди, да кажем, няколко месеца, година, не помня точно кога беше първото вето, и без никакви отстъпки и никаква промяна в позициите на Република Северна Македония в този период от време, ние да сменим своята позиция. Тогава резонният въпрос е, защо е била тази позиция преди една година? И добре, сменяме позицията. А защо сме сменили? Вижте, представете си колко нелепо би изглеждала България в дипломацията, в една такава ситуация. Така че за мен позицията на Консултативния съвет по национална сигурност изглежда напълно логично. Да, те са 7 точки, те са пред мен. Няма смисъл да ги коментираме отделно една по една, но... Проблема сега излиза с господин Петков, нали? Съответно с диалога му с северномакедонския му колега. Как ще протече от тук нататък? Споменахте господин Петков. Той спря да говори за отбора. Ами по-рядко вече се чува за отбора, да. Всъщност, откакто се състави кабинета, не се говори за отбора. Той самия, вероятно, вече си дава сметка, нали, че политиката е въпрос на компромиси. Дори той да иска определени хора, които да бъдат А отбора на България, както той се изразява, ще цитирам. Все пак, когато не си спечелил мнозинство в Народното събрание и трябва да направиш коалиция между 4 партии, състава на Министерския съвет не зависи от теб. Защото господин Петков и неговата формация заедно с господин Василев може наистина да спечелиха парламентарните избори, но не трябва да забравяме. Те ги спечелиха с 700 000 гласа и с депутати, които общо взето не им стигат, меко казано. Нали? В смисъл, това правителство, което се направи в средата на декември месец и основният субект в него Продължаваме промяната, всъщност водещия субект Продължаваме промяната е с най-много депутати в цялата история на 30-годишната ни история назад. Да. Тоест, дори 2005 година, която беше пак много сложна коалиция, много, много широка и така нататък, между БСП, ДПС и НДСВ, тогава БСП имаше 84 народни представители. 84. В случая сега Продължаваме промяната има повече от 10 по-малко от тази. Така че, нали разбирате, смисъл, основата, в която стъпва това управление и пред Продължаваме промяната, също е доста скромна на фона на предишен наш опит. Въобще как? Не говоря за ситуацията с 2001 и 2009 година, Сакскобургготски и Борисов, които един имаше 2 милиона гласа, други имаше 1 милион и 600 хиляди гласа. Но сега нещата са много различни и всяка партия, която е била управляваща, губи гласове по принцип. И аз да ви кажа, единственият случай на управляваща партия, която е печелила гласове, е ДПС, която през 2009 година, след 8 годишно пребиваване в властта, взе 600 000 гласа, което е абсолютният рекорд за ДПС, но все пак там има други обяснения. Нали? Това е трупа на клиентела в продължение на 8 години, което е обяснението за този висок резултат. Иначе всяка една партия, която е била основно управляваща през тези 30 години, общо взето е губила с много малки изключения. Не, виждам господин Петков на екрана. Как според вас ще продължи промяната? Ами няма да продължава лесно. Няма да продължава лесно поради множество обстоятелства. Първо, международната конюнктура е сложна. Социално-економическото положение е тежко заради покачващите се цени. Имаме утежнена ситуация около COVID-19. Това е само контекста. Оттам нататък, понеже бяха давани множество обещания и бяха изразявани инициативи за реформи, реформите ще бъдат много трудни в следващите няколко месеца, камо ли години, защото първо
в началото се изпускат първите няколко месеца, което е времето за реформи, за предложения. И второ, много сложна конфигурация парламентарна. 4 партии. Имайте предвид, че всяка една реформа винаги е свързана с непопулярни действия. Така е. С плащане на социална цена. И тук, в момента, в който предложиш една непопулярна инициатива, каквато и да е тя, тогава от партньорите ти най-вероятно ще кажат, ама чакайте сега, ние не сме се разбирали за това, тук ще се създаде много обществено напрежение и това може да доведе до така вътрешни спирачки за определени реформаторски инициативи, което... Естествено, че и в самата коалиция ще има противоречия. Така че сложно, да. Няма да им бъде лесно със сигурност. Много ви благодаря за това гостуване. Благодаря, Димитър Ганев, гост в днешното издание на предаването Агенция Тренд.